Шокиращо увеличение на цената на петрола в Дубай. Днеска е 25 март. Току-що седнах на една пейка да си взема въздух. Значи след работа отидах до бензиностанцията да заредя и реших този път да снимам отново цените и да видя има ли увеличение след последното ми видео, когато снимах колонките, и цените тогава бяха 2,48 дирхама за А95, или това е 58 евроцента, ако деля на 4. Тогава неправилно съобщих, сега си погледнах видеото, всъщност дизела тогава е бил 2,72 дирхама, което е 68 евроцента. Значи днеска цената е 4,10 дирхама, или това е 1 евро и 3 цента, което е близо 50% увеличение на цената. Това е само за около 17 дни и не забравяйте, че петрола тръгва от тук. Не мога да си представя колко се увеличава в Европа. Ако тук е близо 50% увеличението, кажете ми какви са цените на горивата в България в момента. Ето и цената на горивата днес.